Здравейте, уважаеми зрители! Както знаете, по някои договорни съображения, кандидат за президент може да се яви в някоя от телевизиите, за да се представи на хората и няма нищо лошо, че при нас е една от изненадващите кандидатури за президент на България, господин Куцаров, който е така сравнително непознат на общата аудитория зрители, макар и сигурно в някои среди да е изключително известен и популярен. Имам предвид, може би, някакви бизнес среди или елит, или не знам и аз. Но така иначе е честит празник на независимостта на всички нас. Да се радваме, че сме независими, доколкото сме независими. Господин Куцаров, вие сте една от изненадващите кандидатури, които ни се предлагат за президент. Благодаря все пак за поканата, защото все пак аз съм независим и днес е Деня на независимостта на България. Да. И тук искам да отбележа, че доста години наред, особено през комунизма, не се обръщаше внимание на този ден. И за мен този ден е доста значим, тъй като доста борби, доста кръв може да се пролее, но в крайна сметка за света е важен документ. Както ние може да сме най-добрите инженери, най-добрите химици, най-добрите земеделци, но нямаме ли паспорт, не може да излезем в света. Така че този ден за мен е доста значим и важен. Ясно. Вие сте кандидат за президент заедно с Кеми Тодорова, нали така? Или... Камелия Тодорова. Камелия Тодорова. Да. Така. Все пак, представете се на хората. Кажете кой сте вие, защо да гласуват за вас. Така, изведнъж от нищото се появява господин Куцаров и да гласуваме за него. Е хубаво, че има независими кандидатури, не партийни, но все пак, кой сте вие? Значи аз от нищото не мога да се поява. Аз съм от, така да се каже, един от населението на Република България, един от хората, който за 21 години все пак е успял и е постигнал нещо. 21 години съм в частния бизнес, завършил съм школата на МВР, трети факултет, след което имах там едно препятствие, 3 години бяха ме изгонили, поради това, че имам малко по-други убеждения. След сриването на червената завеса, влязах в частния бизнес и вече 21 години съм в частния бизнес. Усъвършенствах се, така се каже, по света. Чрез мои нови контакти, чрез мои нови приятели. Не съм спирал да се боря и да, така да се каже, да се обкръжавам с добри и можещи хора. Да уточним, става въпрос за бизнес в България или в чужбина? Моя бизнес е бил винаги в България, свързан тясно с големия бизнес в чужбина. Да. Просто 90-та година си реших, че няма да бъда в обикновения бизнес, а ще бъда в VIP бизнес. Следователно, вие така, доколкото разбира сте, от така наречените self-made men. Самоиздигнал се, самонаправил се, самоутвърдил се. Така ли да разбирам? Да, точно така, защото майка ми и баща ми лека ми пръст на времето, като се продава хладилника и всичко, и като спях на земята, се чудиха какво става. Аз инвестирах да се науча в чужбина. Или по друг начин казано, сте от малкото успешни български бизнесмени. Те силно се броят на пръсти на двете ръце. Да, за жал се броят вече. Борим се на пръсти. Добре, разбираме, че сте един от хората, които сам се утвърдил в бизнеса, успял е в бизнеса, но кандидатите на ГЕРБ също твърдят, че са били успели в бизнеса. Това ще го кажат хората. Ето, Росен Плевнелиев, успешна строителна фирма, кандидатира се за президент. Росен Плевнелиев? Не знам. Аз, ако съм на негово място, не бих се хванал някой да ме потува по рамото и да кажа: добре, 5 години, 3 години, това не го приемам. Мисля, че крайно време е българина да разбере какво става в тази държава. Да. И аз с всички сили и средства ще помогна да се осъзнае българина. Да. Добре, представете си една ситуация, наш зрител така харесва ви как изглеждате, как говорите, нали... Това не е достатъчно. Стабилен бизнесмен изглежда, сигурно има пари човека, успял е нещо да направи в своя живот. Само че защо да гласувам аз за вас, като влеза в тъмната стачка? Защо? Защо? Да ви зачеркна името. Как да направи избора? Да, най-малкото, че аз 21 години храня 300 човека.
Най-малкото. Имало е удари под кръста, справил съм се и пак си държа 300. Значи аз съм решил, че над 300 човека аз вече няма съм полезен на обществото. И тия 300 човека аз гледам да ги запазя, защото те могат да имат контакт с мене, защото може да работим като едно голямо семейство. И именно това е силата на тая фирма. Други фирми от моя бизнес рядко могат да се похвалят, че са тръгнали от началото, че са станали нещо. Винаги има, знаете, червени пари, зелени, дошли от ляво, от дясно, изпрани. При нас всичко е точно. Искате да кажете, че тънката мисъл е в това, че що може да се грижите за 300 човека във вашата фирма и в бурните времена на бизнеса в България и кризата и така нататък, вие по презумпция може да вложите същите усилия и в грижата за цял един народ, така ли? Не, мисълта ми е такава, че аз за 21 години обиколих целия свят няколко пъти. Имах щастието и възможността да се срещна с хора, които предлагат добри алтернативи на целия свят. И мисля, че това, което съм научил от тях, това, което съм видял, срива, падението и в същия момент изправенето на цели нации и тръгване по нов, различен път, мисля, че може в България да се направи. Следователно, вие имате някакъв контакт с светлите личности на човечеството в настоящия момент, а и в близкото минало. Попил сте от тях някакъв опит за съзидание и решавате да го прилагате в България, така ли? Значи, вижте, аз не съм екстрасенс, да имам контакт с извънземни. Не, става въпрос за извънземни, за обикновени хора става въпрос. Вие ги представихте като извънземни едва ли не. Значи, всеки един човек, независимо от височината на своето стъполо и развитие, той е човек. И точно тези хора успяват и не се заличават до края на живота си. Тук бяхме свидетели, знаете, на колко политици, колко минаха, изгаснаха и заминаха. Така че това са много светли личности, много с голямо сърце и с голяма мисъл. Едното без другото не може. Друга ми е идеята. Не, няма лоша в идеята, само кажете кои са тия личности. Далай Лама, Барак Обама или Нелсън Мандела. Не знам, за пръв път ви виждам. Защо трябва да... Значи в България, като кажат, има една кола, една марка, Мерцедес. Всички останали коли не съществуват. Има много по-светли, много по-добри личности. И не е важно човек да бъде постоянно по телевизията, по радиото, за да може да бъде най-известния, най-добрия. Аз никога за 21 години нещо да съм чул. Правил съм 10 конференции по корупцията, по религията, за опазване на децата. Доста сме учили хората как да си пазят децата, как да влязат в борба против дрогата. Нещо да сте чули. Но ние през целите тия години сме работили. И сме направили нещо за тая държава. Целият мой екип, не само аз. Един човек за никъде не. Да, разбирам. Следователно на въпроса защо да гласуваме за господин Куцаров и президентката госпожа Тодорова, защо? Първият отговор е защото аз съм успял в бизнеса и съм основата на дървото, чието клони са 300 човека, нали така, които аз ги подкрепям, както стволът на дървото подкрепя клоните първо. Второ, защо да гласуваме за господин Куцаров? Защото съм почерпил опит от различни личности, светли, напредничеви по цялото човечество и съм решил да използвам тези си контакти за доброто на България. Така ли? И не съм се забрал корените. Така, и това ли е трета причина? Защо да гласуваме за господин Куцаров? Защото не си е забрал корените. Така ли? Абсолютно. Добре, кажете още някакви причини, поради които хората да гласуват за вас. Защото, например, съм по-добър от Георги Първанов. Ето една добра причина. От Георги Първанов? Да. А може ли да ви дам пример? Жив пример, истина. Разговаряме напълно свободно. Кажете, господин Куцаров. Организирах миналата година конференция по енергетиката и имах удоволствието да придружа господин Йотингер, еврокомисара. В момента, в който стъпи на стъпалото господин Йотингер, му се обадиха от кабинета на господин Първанов.
Вашата визита в България ще почне първо от президентството. Без да има протокол, без да знае господин Йотингер за тая промяна на плана. Как ви се струва? Да, като че ли от президентството си правят реклама на гърба на Европа, така ли? Не може. Значи това е недопустимо в цял свят. 5 минути преди да излети Йотингер от Люксембург, в следващия момент се каза: няма да тръгнеш по тази програма, която сме ти дали в България, а ще дойдеш първо при мене да се направя 5-6 снимки с тебе, да се здрависаме за вашите колеги, примерно. Това, точно реклама. Това е точно реклама. Но в същия момент какво е направил господин Първанов? Колко човека е приел? Значи в момента, в който взех да говоря, че ние ще направим един отворен дом, една връзка с обществото, защото това е последната къщичка в тая държава, където всеки един човек, всеки един журналист, всеки един оператор, всеки един лекар ще има възможност да се допре до властта, ще даде своя проблем, за да мога да почнем да се оправяме вече. Няма кой да дойде да не помогне. Няма кой. Царе, това, онова, коли не се изради. В крайна сметка, къде сме? И аз да се хвана, значи има някакъв много голям проблем, който се задава. Много голям проблем има. Но не искам да тревожа гражданите. Просто нека гражданите да разберат дали трябва да е партия в парламента, дали да е партия в Министерски съвет и дали да сложат и шапката на партията президентството. Какво би станало това? Да. Какво би станало? Защо не се... Няма да може да усети и защо как ще се дигне тока тогава. Няма го и публикува. Да. Защо не се присъединихте към някои от сегашните съществуващи партии, които също твърдят това, което и вие споделяте с зрителите? Например, ГЕРБ. Да, например, ГЕРБ. Какво твърди ГЕРБ? Ами, разговор с Бойко Борисов. Аз съм господин Куцаров, той може би знае или познава. Ние сме учили заедно. Да, учили сте заедно и му казвате: господин Борисов, ако може да съм президент. Аз да му казвам, ако може. Не знам. Аз тогава трябва да плюя върху себе си. Значи, ако аз искам нещо... Какво лошо има Бойко Борисов да ви предложи? Не, много ви моля. Значи, в България по Конституция може вие да се кандидатирате, всеки един, който отговаря на условията. И след като видите, че във вас има някаква искра, някакво чувство дори на несъгласие с сега управляващата ви кружка, би трябвало да вземете нещата в ръце, да дадете нещо от себе си. Дори и да участвате в предизборна кампания. Защо се дразнат толкова много политическите партии, мислите? Имало 21 кандидата. Нека да са и 50. Това е гласа на народа. Това е гласа на бизнеса. Това е гласа на всеки един, който явно не е съгласен с сегашното положение. 21 години ние тропаме в дупки, дишаме прах, хлебарките не лазят в болниците. Не става така вече. Край. Летвата е догоре, защото до година насам вече няма да дойде едно левче, 1 евро няма да влезе в България, няма да има една инвестиция. И ще разберете защо, но много късно. Не, аз ви питам... Българските пари излизат от България. Разбирате ли за какво става Моя въпрос е защо не се присъедините към някои от големите партии, където... Няма как да стане. Аз цял живот съм бил безпартиен. Значи партиите, аз нямам нищо напротив към партиите. Партиите нека да са в парламент. Разбирате ли? Партиите нека са в парламент. Нека там да градат закони. Но да се останат в парламент. А единственото място, където може и партиец, и обикновен човек, и бизнесмен да влязат вътре при президента, той да е структурата, той да е обединяващото крило и той да дава правилната насока. И аз мисля, че това го умеем и предостатъчно. Камелия Тодорова невероятно добре стои на сцената. Аз много пъти сме били просто случайно, не заедно да ходим на коктейли, на посолства, навънка сме се срещали на други коктейли международни. Тя стои уникално. На нас не трябва една фигура, която да представя и да стои до президента, която да стои уникално и най-малкото да знае английски за Бога. Не може вънка да излезеш, да си вице-президент. Президентът е задължен да говори на родния си език. Но вице-президентът е той, който трябва да лавира и да влиза в нещата. Не сте ли съгласен? Не, аз
Не трябва да съм съгласен. Как просто не трябва да сте съгласен Не, аз тогава? задавам Защо сме се въпроси задам. Вие трябва да се представите на хората, аз задавам въпроси, може да са глупави, но щом са глупави, кажете, че са глупави. Моят въпрос е, вие сте представител на бизнеса, нали така? Аз съм представител на българския бизнес. Да. Кандидат за президент. Така ли се виждате? Това е факт. Така се вижда, така се самоопределяте. Аз вижте какво. Значи има в пиара няколко правила. Дайте 5 изречения на народа да ги забие, да му го набиеме това в главата на народа. Не разбирате ли, че аз не съм зависим нито от пиари, нито от политически партии. Аз единствено мога да бъда зависим от хората, от мнението на хората. Това е моята зависимост. Аз друга зависимост нямам. Така че ако имате контакт с хората, аз бих поговорил с тях добре. Ако имате телефонни линии и така нататък, ако имате оставяне. Искате ли да пуснем телефон? Естествено, мен Добре, това ме нека да интересува. пуснем телефонни Тук линии, няма можете смисъл да да правим някаква реклама излишна, която... Да. Просто в крайна сметка сте интересен до някъде и... Но нека да чуем хората какво мислят. Това е най-важното. За мен хората са важни. А не аз дали ще бъда представен в лъскава светлина или в... Добре, ето имаме и зрител. Добър ден. Ало, добър ден. Ще говорите ли? Слабо се чуем. Ало, добър ден. Ало, добър ден. Добър ден. Намалете звука на вашия телевизор и говорете. Да, намалихме. Да, ако може да покажете господин Куцаров, защото той ще общува с хората до голяма степен. Задайте си въпрос. Въпросът ми е, Георги Първанов не направи нищо, няма да направите и вие. Поне кажете на хората да сложат шествието в главите си и да ходят. Какво хората? Ами идеята му беше, че Георги Първанов не е направил нищо и вие няма да направите нищо. Оттам нататък вече някакви безумни неща. Следователно, Първанов нищо не е направил и защо да очакваме от вас нещо да направите? То по същата логика, днеска нямаше да има електричество, нямаше да има GSM-и, нямаше да има и космонавти. Добре. Имаме ли още зрители, които искат да се свържат с независимия кандидат за президент, господин Куцаров? Нямаме за момента. Може би ще трябва да изчакаме малко, няколко секунди. Питам ви дали сте представител на българския бизнес, защото преди известно време имаше един друг представител на българския бизнес, Жорж Ганчев, който каза български бизнес блок, да, аз съм бизнесмен и така нататък. Да, български бизнес блок. Ами, аз на Джордж познавам го много добре. Между другото, не му бяха много лоши идеите още като дойде в България. Особено имаше една фраза, която до ден днешен стои, но явно ние се обидихме от тая фраза и ние разбрахме какво искаше той да ни каже. И както доста други такива личности, които се върнаха в България, искаха да вкарат нещо свежо, бяха смачкани и изхвърлени. И усмяни. Най-важното нещо, което става в България, е да бъде някой усмян, очернен и да бъде изкаран кретен. Но за тяхна жалост, аз съм се развивал в България и съм останал до ден днешен в България. Добре. Имаме ли зрител? Включи се, но да, сега вече имаме един софиянец се обажда. Добър ден, кажете. Добър ден, искам да питам само господин Куцаров, понеже говори за енергоносители и така нататък, какво му е мнението за АЕЦ Белене, АЕЦ Козлодуй, какво му е мнението за енергоносителите за в бъдеще, какви трябва да бъдат? Атомна енергия да се развива или така наречената в кавички зелена енергия, коя е по-добра изобщо за една икономика, понеже знаем, че една икономика без енергоносители не може да се развива. Трябва да има енергоносители, за да могат да се наложи след това производство и така нататък, и колкото са те по-евтини и по-ефикасни, толкова по-добре за една икономика. Това е моя въпрос. Добре. Да, зелените енергоносители са доста скъпо удоволствие за България в момента. Атомната централа е един голям капан, който е заложен още от, може би, още преди Първанов даже и да дойде на власт. Но така или иначе те са заедно свързани. Там трябва много внимателно да се прецени
отказа от Белене или построяването на Белене да бъде там, където тежат повече, така да се каже, сигурността, където ще е по-голяма. Най-важно е да бъде осигурена сигурността на хората. А след това вече да се прецени дали този проект си заслужава или не. България е един добър кръстопът и от тук, знаете, минават всички тръбички, пътища и така нататък за Европа. Мисля, че там трябва да се наблегне и да се вкара малко повече разум в използването на този кръстопът. Лично аз съм привърженик на, така да се каже, на вятърната и на водната енергия, която може да се получава. Да, добре. Очакваме още зрители, които се включат по темата. Днес ни гостува. Ето има човек, който се обажда. Добър ден! Ало, добър ден! Добър ден. Кажете. Лъжи, няма да направя нищо. Да, съжаление, този зрител трябва да го прекъсна, защото говори по някакъв път и даже и нецензурни неща. Очаквам още хора, които да се включат за въпроси към господин Куцаров. До тогава да ви попитам аз нещо, господин Куцаров, ако позволите. Да. Както виждате, очаква се от президента да има отговор за всички въпроси, които вълнуват обществото. Като започне от АЕЦ Козлодуй и се стигне до имигранти в чужбина. Вие предполагам, че имате отговори за тези неща, така ли? Естествено. Но все пак, аз както казах, трябва да има един добър екип от експерти президента, едно добре подготвено звено, което да му доставя нужната информация и когато вземе крайното решение да бъде абсолютно вярно и точно. Дали имаме зрител? Добър ден! Добър ден. Задайте си въпрос към господин Куцаров. Имам въпрос към господин Куцаров. Да. Той казва, че осигурява хляба на около 300 човека. Не мисли ли, че тия 300 човека с пот изкарват неговия стандарт? 300 човека, какво, господине? С пот. Значи, явно не познавате фирмата и явно сте далеч от нашия стандарт. Казах ви, че сме имали 2-3 трудни моменти във фирмата, които не зависят от мен специално или от който и ще да е, а зависят от икономическата ситуация в държавата и от добронамереността, така да се каже, на отделни фракции, колеги. Но мисля, че хората, които работят при мен, са си доволни. И не виждам пот по тяхните чела. Дали имаме зрител? Добър ден! Добър ден, господин. Добър ден, господин Ангелов. Добър ден, господин Куцаров. Добър ден. Много съм доволен от този човек. Много е родилен човек. Много го харесах още от пръв поглед. Но искам да му задам само два въпроса. Първият въпрос е как комунисти са го допуснали да стане инженер? При тях грешка нямаше. Те допуснаха инженер да стане само техен верен човек. Друг човек не можеше да използва. Там тогава грешка нямаше. И вторият му въпрос е, аз 15 години се боря против тия 3%, които не могат да влязат в парламента. Те, че били лудици, те лудици правят историята. Какво ще каже господин Куцаров за тези, трябва да се премахнат тези 4%? Да се премахнат, за да може да всеки да влезе в парламента, как може да се издигне един човек като него, който няма достъп, той не може да се издигне по никакъв начин. Големите партии го потискат и той ще остава такъв. Има много такива ерозирани хора като него, но те не могат да изплават. Значи, първото, което е, аз ви казах, че съм завършил школата, но и бях изгонен 3 години от школата и бях възстановен благодарение на, може би, на моите лични качества. Съм се справил с тая работа. Що се отнася до 4%, именно едно от, така да се каже, може би задълженията на президента в България
е да може да съдейства за организирането и провеждането на едни нормални и широко скорени, така се каже, референдуми, да се чуе гласа на народа. Именно там, когато народа заговори, защото България за 21 години ние имаме демокрация, нямаме един референдум до този момент, което значи, че демокрацията превърнахме по-лоша от комунизма. Така, очаквам още хора, които се свържат. Остават още 10 минути до края на предаването. Както виждате, господин Куцаров, времето е ограничено, но ако бяхте от някоя друга политическа сила, силно щяха да ви канат с часове в BTV Нова телевизия. Нали знаете, че там ги канат само от ГЕРБ и от БСП? Те не, че не ма канят. Аз бяхме с Камелия Тодорова по всички телевизии, но нали ви казвам, насякъде не чакате не огромни капани, в които трябва да ни вкарат. За сега мога да се похваля, че с Камелия добре се държим и излизаме от всички наместени. Да, имаме зрител. Добър ден. Ало? Да, вие сте, говорете. Ало? Човека не може да се свърже и не може да разбере, че е свързан даже когато се свърже. Добре, господин Куцаров, нещо друго, което според вас е важно, в случай трябва да се каже и конкретно какво искате да кажете на хората, на зрителите, на народа? Сигурно не е едно и две неща, но все пак. Не, просто моето желание и защо как се хванах да се каже в политиката за този период от моя живот, да искам да им кажа само едно. Да прогледнат най-сетне, да отворят широко очи, да погледнат децата си, да погледнат родителите си, да погледнат приятелите си, да усетят всички отговори, които са около тях. Аз също ги знам, така да се каже, отговорите и мисля, че може да тръгне в правилната посока, ако ми дадат шанс. Нужна е промяна, така да разбирам, така ли? Не е промяна. Тотална промяна. Кораба трябва да надвиме платната и да го завъртим и към Европа, защото ние сме част от Европа. Ние сме в Европа. И не трябва да бъдем постоянно на опашката на Европа. А нещо за европарите може ли да кажете? Първо трябва да влезем в Шенген, след това да мислим за европари. Но така както се очертава, една от опасностите, за които говорих, Да. ако продължава България да виси по този начин, нас да ни критикуват елегантно, а ние да казваме, че сме добри. Няма да станат нещата. Не, лошото е, че чука на вратата едно изключете България, разделете България от Румъния. Тъй като има една река Дунав с една точка и е много по-лесно да влезе Румъния в Шенген, тъй като и турците на времето не са минали Дунава. Нали се сещате за кого говоря? Да, имаме зрител. Добър ден. Добър ден. Искам да попитам господин Куцаров два въпроса. Един е фирмата, точно с какво се занимава, ако може името да каже, ако са фирми. Все пак един президент, кандидат-президент трябва да е ясен, нали? Тук половин час добри неща чувам за него. И семейното положение, да каже, женен ли е, деца има ли, това е. Значи, първата фирма, 90-те години, която направих, е фирма за комплексна охрана, в която влиза осигуряване, нали, физическа, юридическа и противопожарна охрана, заедно съвместно. Първият пример, откъдето тръгнах с моята фирма и първият офис беше в завода за полуца, лоза и картон Гара Искър. От 32-33 обслужващ персонал, аз ги замених с 18 човека и това беше тоталният ефект на новостта, която вкарах там. Това всичко е подобрявано. С течение на времето отворих още една фирма. Участвам в един joint venture и наскоро, преди година и половина, отворих третата фирма, която се занимава тотално с организация на големи мероприятия, форуми, конференции, тъй като дъщеря ми взима охранителния бизнес.
Имам и син, който учи в Германия, но поради българския му патриотизъм се върна в България и завърши в България немска филология. Владее някъде 4 езика. Дъщеря ми в момента също е студентка и управлява охранителния бизнес, тъй като натрупа 5 годишен опит в полицията. Жена ми в момента е малко болничка, но всичко е окей в семейството. Добре. Доволен ли сте, господине? Да, благодаря. Искам последно да попитам, ако е възможно. Примерно господин Солаков, двойката с Ангелова, бъдат на втори тур, независимо с кого, той кого би подкрепил? Ако... Значи партия не бих подкрепил никога. Но ако от някои от независимите кандидати прозра, че в него има, така да се каже, огън, който може да бъде разработен да защити президентската власт, да едигне имиджа, бих го подкрепил. Да. Имаме зрител, добър ден. Добър ден. Кажете. Защо представите господин Куцаров, когато той сам си призна, че не е инженер, вие го представите за инженер? Човека сам призна преди малко, че не е успял даже поради някакви причини да завърши комунистическата милиционерска школа. Вие му създавате имидж, който не е правоверен. Нали така? Не отговаря на фактите. Нека да каже какво висше образование има господин Куцаров. Добре, господине, добре, ще кажа. Така, аз нищо не съм излагал до този момент. Още в началото на разговора ви казах, че съм завършил школата в Симеоново, не полицейската школа. Школата в Симеоново има 3 факултета. Първи факултет е държавна сигурност, втори факултет е народна милиция, трети факултет е противопожарна охрана. В противопожарна охрана факултета излизат, така да се каже, може би най-добрите инженери, които са с добри познания от архитектура, водоснабдяване, сградоустройство и доста сега няма какво да ги... Малко ако се бяхте заинтересували или ако може да влезете в интернет, щяхте да разберете какви са профилите там, вместо да влизате в собствения си неудобен въпрос. И ясно, дали имаме зрител, добър ден. Добър ден, господин Ангелов. Поздравявам ви с празника. Иван Ценов е на телефона. Кажете, господин Ценов. Искам малко към хумористичната страна да отидем, да видим чувството за хумор на господина как е. Днес в един вестник, 24 часа, има следното заглавие. Последното шимпанзе напусна България. Как би довършил, ако това е примерно първата част на едно изречение, също и вие как бихте го довършили? Ако искате, както доктор Димитров, и аз ще остана на линия да кажа примерно един от моите начини за завършване на изречението. Кой ми позволите? Добре, евентуално господин Куцаров, ако желая да отговоря на въпроса. Не, аз нямам нищо против шимпанзетата, обаче ето тук няма как да бъда хумористично настроен към това заглавие, тъй като журналистът, който е сложил това заглавие в 24 часа, явно не знае, че шимпанзетата живеят в топлите страни, Африка и така нататък. В България шимпанзета има само в зоологическата градина. И това шимпанзе, ако трябваше да напуща България, защо е избягал от зоопарк? Ето го отговор. Господин Ангелов, вие какво бихте казали? Предполагам, че става точно дума за това, че евентуално, може би, вече в зоологическата градина не отглеждат шимпанзета. Така ли е, господин Ценов? Не, аз бих се пошегувал и бих казал, с изключение на политиците, че последното шимпанзе напусна България с изключение на политиците. Благодаря ви. Да, добре. За чувството за... И аз ви благодаря. Остава буквално 1 минута до края на вашето представяне тук в телевизия СКАТ. Знаете, че само за 6 думи някои от кандидат-президентите се представиха, но в крайна сметка, може ли вие да кажете нещо за 1 минута на нашите зрители, което допълнително да им даде тласък и стимул евентуално да гласуват за вас? Не, аз не искам да ги призовавам да гласуват за мен. Искам просто да ги призова този път, за да накажем всички купени гласове, да накажем цялата мафия, която участва в един много малък процент от хората, които отиват да гласуват и си подаряват гласовете и объркват държавата, объркват всичко. Просто искам да кажа на хората,
Кажете на своите роднини, кажете на своите баби, кажете на своите дядовци, на своите деца, които са навършили 18 години. Оставете за 1 час работата, оставете за 1 час глезотиите. Отидете и гласувайте. Просто гласувайте. Дайте да дигнем и българите на крака, да направим нещо за България и да спрем порочните практики. Успех ви пожелавам в вашите начинания. Уважаеми зрители, след кратка песен ще продължим с другите гости в нещо предаване. Благодаря ви.